Легенда, призракът с разкъсаната уста. Преди години, на края на едно забравено село, имало изоставена къща. Казвали, че вътре живеела жена, която никога не излизала. Никой не е бил виждал, но нощем се чувал писък, къс, пронизителен, след който всички кучета в селото млъквали наведнъж. След смъртта и къщата стояла празна. Докато едно момче, едно 7-годишно, не решило да влезе вътре с приятели. Търсили доказателства, снимали с телефоните си, смеели се. Вътре, прах, стари огледала и нещо като детска кукла с липсваща глава. Когато стигнали до горния етаж, вратата се затворила сама. Телефоните изгаснали. В тъмното се чул женски глас, шептящ от всички посоки. Красиви сте, но недостатъчно. Едното момиче изпищало. Нещо невидимо е дръпнало назад. Когато другите включили фенер, видели я на пода, по лицето и сякаш някой беше прокарал остри ногти от устните до ушите. Полицията по-късно намерила само 3 от групата. 2 в безсъзнание, 1 в шок. Казвали, че от стените излизала ръка, женска, покрита със стъклени парчета. И че тя им шепнала едно и също: ако ме погледнеш в огледалото, ще ти покажа колко грозен е страхът ти. Къщата още стои. Прозорците са заковани, но всяка нощ в 3 часа се чува звук като стъкло, което се чупи. И някъде вътре, между праха и тъмнината, сякаш някой тихо се смее. Смях, който звучи така, сякаш устата е отворена твърде широко.